Съветваме ви да гледате това видео с затворени очи, защото може да ви изскочат. Рафи или Оменат. Готови ли сте? Започваме. Рафи. Рафи е певец. Певец започва с буквата П. Думата папа също започва с буквата П. Папата е от Ватикана, което е държава в Европа. Рафи също живее в Европа. Случайност. Не мисля. Защо пък Рафи и папата магически решиха да живеят на един и същи континент? Нещо понамирисва. Папата има бяла шапка. Белите мечки имат бяла козина. Мечки. Мечките не разбират от химия. Рафи има песен, не ме разбра. Нека чуем малко от нея. Игра. Шахът е игра. В шахът има кон. Конете имат грива. Лъвовете също имат грива. Лъвовете живеят в Африка. От Африка идва ебола. Ебола се римува с контрола. Контрольора проверява билети. С билети се играе в лотарията. Шансът да спечелите от лотарията е 0,0000005%. 0 плюс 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 5 е равно на 5. Преди числото 5 са цифрите 4, 3, 2 и 1. Рафи има песен 4, 3, 2, 1. Нека я чуем. Видяхте ли скрития знак във видеото? Това е автобус. В автобуса има седалки. Седалка се римува с писалка. Писалката има остър връх. Еверест е връх. На връх Еверест са кръстени бисквити, които имат дупка в средата, която очевидно символизира едното око в триъгълника на Илиоменати. Случайност. Надали? Рафи или Оменат. Потвърдено.